традиция свещичките ги духат тези какички, които най-много години са били в нашата школа. Симона Дянкова, Далина Тодорова, Радина Филипова, Мигела Христова, Елидия Брояно, Деница, Моника Легелова. Така. Обърнете се към народите. Разведете се малко. Готови ли сме, деца? Лягайте бързо по коремче. Хайде да видим кой не е идвал и не го знае и се е наредил. Бързо. Готови ли сте? Събрани петички да видя. Готови сме, госпожо? Браво! Стой! Тръгай! Още! Скок! Наляво! Хоп! Пляскайте! Хоп! Надясно! Раз! Кръч! Пет! Давай! Хайде! Давай! Стой! Вратичка! И раз! Два! Хоп! Бързо по петната, където бяхте! И вълновчетата! Прегръдката, деца! Клюм! Долу! Раз! Два! Три! Бързо към другарчето! Самичка, къде е? Раз, мага, самичка! Две! Три! Четири! Още! Хоп! Долу! Търкаля! Не бързай! Обратно! Търкаля! И дай целувката горе! Покажи! Хоп! Стой! Така! Мили деца, бързо